Здравейте, приятели! Вие сте с Българска национална патриотична телевизия. Аз съм Жанета Иванова. Готови ли сте за рок? Днес ще ви представя един много готин музикант. Това е Стефан Денис Павлов. Здрасти, Денис! Здравей, Жана! Благодаря за поканата. Как си? И аз ти благодаря. Здравейте на всички зрители на Българската национална патриотична телевизия. В този хубав слънчев ден. Много е приятно, много готино. Обстановката е много яка, между другото, тук. Много ми харесва. Ти си с много як стайлинг. Благодаря ти, наистина, много. Къде ти хрумна? Хрумна ми от това, че гледам страшно много американски рок банди в момента и забелязах, че в България няма много групи, които да приемат техния стил. Повечето групи в България приемат по-такъв стар хипарски, няма нищо лошо, разбира се. Old school стил, аутфит, стил Металика, стил Iron Maiden, такива банди. Докато аз слушам супер много такива американски банди. Кажи някои от тези американски банди. Веднага ти казвам 6AM, една много любима банда. Още една Papa Roach, също супер готина банда, Disturbed. Това са просто банди, в които татуировката, оправените дълги коси... Черни, разбира се. Разбира се, в момента черното е на мода, да, за разлика. Пирсинги, разбира се, пирсинги, татуировки, шипчета, шарени дрехи, такива неща, просто тези неща са задължителни. Мога да кажа имена на музиканти, които супер много са ми повлияли като стил, не само като външен вид, като аутфит, но и като етитюд, като поведение. Поведение също. Да, супер много се кефя. Сега ще го кажете, повечето хора, които ме познават, знаят, че съм невероятно голям фен на Дарън Джей Ашба, така наречения диджей Ашба, който не е диджей, това са му инициалите просто. Китарист в момента на Guns N' Roses на мястото на Слаш и китарист в още една група, 6AM. Да, Слаш се отцепи от Guns N' Roses. Слаш, да, те много хора, почти всички се отцепиха още 93-та. Между другото, сега тук предстои концерт. Да, на Guns N' Roses, на Guns N' Roses. Да, на 7 или 8 юли, 7 юли. На Българска армия. Там сме, нали? Там сме. При всички положения сме там. Голям фен съм на Guns N' Roses. Просто много ги харесвам. Имаше обстоятелства, които ми попречиха да ги гледам в Белград преди 2 години. Много исках да ги гледам в Белград, да си видя любимците DJ Ашба, Bumblefoot, Ричард Фортус и всички там. И Аксел Роуз, разбира се, който е невероятен фронтмен, каквото да се говори за отношението му и за поведението му. И искам просто да ги видя. Те са супер як стайлинг имат. Guns N' Roses в момента нищо, че са по-възрастна банда. Та от въпросния диджей Ашба, така много ми харесва атитюда му, отношението му. И всъщност кое ми харесва най-много, знаеш ли? Отношението му към публиката. Този човек си има Twitter. О, да, това е много важно. И Facebook, смисъл за музикантите. Да, в комуникацията. Да, в музикантите и публиката. В тези социални мрежи той си има страници. И истината е, че високите технологии в днешно време и социалните мрежи от последните 3-4 години супер много скъсиха този контакт, тази дистанция между изпълнител и между публика, между фенове. Ето човека... Това е за добро. Почти всеки ден, наистина е за добро, почти всеки ден този човек се снима някъде, как прави нещо весело. Примерно как си ремонтира новата къща, как се подправил до новата си кола или примерно как пие в някаква кръчма. Да, феновете искат да навлязат в твоя личен живот. Да, в някаква кръчма. Ти трябва да си готов да ги обгърнеш. Да, нали? Точно. Снимал се човека и си показва всичките тези неща. Нали? Още един пример, една поп-певица много известна в момента, може би най-известна и тя ще има концерт, Леди Гага. Нали? Може и за нея да споменем, която буквално преди една седмица си сложи една снимка, в която се снимала в огледалото без грим, без маска, без изкуствени кичури, без шапки, без пера, без всякакви такива неща. Положително ли, отколкото другия вариант според тебе? Определено е положително, защото феновете виждат, че тя може да бъде и естествена, и че естествена си е. Хайде, няма да казваме, че няма нищо по-хубаво наистина от естествената красота. Да. Кой още си беше сложил такава снимка? Изобщо много хора си слагат такива... Да поговорим, Денис, малко за тебе. Добре. От колко време свириш? Свира... Си въобще в този бранш? Свира от много малък почнах на пиано, после на китара. Да. После, като станах тинейджър, реших страстта си, китарата, акустичната китара, малко да почна да свира на електрическа китара и в крайна сметка си направих една тинейджърска банда. В момента знам, че имаш 8 китари. Поне, най-малко. Най-малко. Между другото, много си ги обичам китарите и повече ще стават. Имам доста оборудване, имам пиано, имам доста неща в къщи и свира, когато имам време.
така за пианото имам предвид, за китари постоянно свира на китара, налага се. Свира на китара от много малък, тинейджърските си години почнах да свиря в банди и в един момент се оказа, че се налага да започна да се занимавам професионално, като под професионално имам предвид не да си вадя прехраната с музика и да съм зависим толкова от нея, колкото че започнах да свиря с професионална група с невероятно добри, невероятно много групи си свиря. Много групи минах, да. Много групи минах. Добре, искам да те питам как конкретно, какво ти повлия и кой да се насочиш в рок звученето? Може би твоите родители на първо място моите родители са ми повлияли, защото майка ми е свирила на пиано в само такива семейства да има. Да, но пожелавам на всички да имат. Да. И така вкъщи, като бях много малък, още тогава имаше пиано, имаше китара, акустична, разбира се. Моите родители и баба ми събираха пари през тинейджърските ми, още преди тинейджърските години. Събраха пари, купуваха ми акустична китара, ми купиха, баща ми купи електрическа китара с усилател, благодаря им за което. И оттам нататък аз започнах, още като ученик, 15-16 годишен, да работя с цел да си купувам музикални инструменти. И постоянно купувам и това ми е като някаква страст. Дори да ви открия, скъпи приятели, Денис има китара на работното си място. Да. И свиря и дори съм писал песен за моята шефка, която предполагам много и хареса песента, да. И така. Това е другото за тебе, че ти си текстописец. Пиша текстове, да. Пиша текстове, освен че свиря в групи, си пиша и текстове на моя си. Имам и авторска музика, да. И така. Разкажи така, само накратко, нали, да минем. В кои групи си свирил? Добре, и искам да спомена после и за групата, в която в момента свиря, на която отделям най-много внимание. Да. Значи, почнах от една тинейджърска група, която се казваше Hard Duck. Hard Duck, преведено, знаете какво означава. Нали, ние си го превеждахме, когато отидахме на някакъв фестивал, като упорита патица. Иначе Hard Duck може да се преведе и по друг начин. Сещате се. И свирахме по много такива младежки фестивали, като бяхме на по 15-16 години. После групата се разпадна и всеки си пое по някакъв свой път. Кой почва да свири в реге банда, кой започва да работи нещо. И аз тогава реших, че искам да продължавам да се занимавам с музика и започнах да работя с една друга тинейджърска група, която се казва Търнокоп. Търнокоп в момента не са активни, понеже... Само нещо да те питам. Според тебе, кое е най-важното за хората, които се събират да създават заедно музика? Важно ли е стилово да се усещат? Стилово трябва да се усещат, не задължително всички да харесват един и същи стил музика, защото аз, например, повечето групи, в които съм свирил, харесвам така коренно, не чак коренно, но доста по-различен стил от това, което другите харесват. И всеки вмъква по някакъв елемент от това, което слуша и харесва. Което слуша и харесва, да. И сега, например, с групата, в която свиря, малко ще кажа за нея, така пишем нови парчета и има разни места, където с другия китарист трябва да свирим сола. И нашите сола са много различни, защото той примерно харесва един стил. Аз харесвам така друг стил в рока, разбира се. И солата ни са различни. Най-интересното е, че се харесват на всички. И другото, което е готино, че не се бият стило. Нито са прекалено еднакви, нито са прекалено различни. Цялото нещо е като един механизъм, който се движи заедно. И така стигнахме до Търнокоп, другата група. С Търнокоп също имахме много готини моменти, въпреки че беше така сравнително за кратко, но... Заглавието е много... Търнокопа копа тръни. Да. Свирахме по, разбира се, клубове, събираха се супер много тинейджери и тинейджерки и бяхме много щастливи от това нещо. Свирахме така по-твърд рок, но момчета започнаха да учат. Един от пичовете отиде да учи в чужбина, който пееше и пишеше повечето текстове. Другите момчета, единия в Технически университет учи, други учи в Софийския право и просто няма толкова много време. Аз реших да продължа да се занимавам и тук дойде момента. Групата, в която свира в момента, Shaky and the Blood Rain, което е Shaky and the Blood Rain, което лично за мен е... Колко човека е? Групата от 5 човека, сега ще ги представя след малко. Държа да отбележа, че каквото казвам за тази група, го казвам не от гледната точка на човек, който свири,
колкото от гледната точка на човек, който преди да започне да свири там, е присъствал на много техни концерти. Мога да кажа, че това за мен... Ти си бил много верен фен. Бях много верен фен и включиш. Да, и преди да започна да свира с тях, ходех на всяко едно тяхно участие. Тук в София имаха много участия. Ходех на всяко едно тяхно участие по клубовете. Иначе Шеки е познат и разбира се признат в България. Всички го знаем Шеки, че е готин. Да, той работи в късното шоу на Денис. Денис Ризов, знаете. Можете да го гледате всяка вечер. И Шеки там... Той е весел, показва, че може да бъде весел, може да бъде готин, показва, че може да пее много яко. И за мен той си беше в България the best. Гледах го още, когато подгряваха Black Sabbath преди много време, подгряваха Wasp преди 2 години, 3 вече. И супер много се радвах, че в България има такава група с такива музиканти, с такъв як певец. И в един момент с Шеки се сприятелихме. Така от много ходене по концерти и ето ме сега в групата, за което искам да му благодаря сега. Шека, благодаря ти, че повярва в мене и че въпреки, че съм по-малък на възраст и така ти ме взе в групата си. Изобщо много, много е готино това нещо. Останалите музиканти от групата, ако мога да ги представя, така, човека, който организира и крепи групата ритмово, това е Иван Петров, нашия барабанист, страшен човек. Има страхотна колекция от бирени бутилки, от всякакви бири от цял свят. Той е почитател на бирата. Почитател е на бирата. А ти харесваш ли бирата? Много харесвам. Различни видове и аз. Всякакви видове бира харесвам. Обичам мътна бира. То няма метал, който да не харесва бира. Да. Доколкото аз мога да се поставя, аз не се поставям в някакво ограничение, примерно като метал, аз съм по-скоро рок музикант. Много харесвам бира, да. Много харесвам бира. Всякакъв вид и така. Още сега останалите от музикантите. Басиста ни се казва Мишо Нетков. Той е най-новият член на групата. Голям симпатяга, свири много яко на бас, винаги усмихнат, много весел. И другия ни китарист Димо Евтимов, също невероятен китарист, много яко свири, има една 7-струнна китара. Изобщо много се радвам, че свира на китара в една група с тези момчета. Страхотно. И Шеката го споменахме, Шеки the Best. Изобщо много яка банда. Всички в тази банда бликате от енергия, начало с Шеката. Начало с Шеката, да. Той дава много, много яка, много положителна енергия и публиката го усеща. И така, ако мога да кажа, че който иска да ни гледа, тук в София свирим по разни клубове. Сега нямам право да казвам имената, понеже ще правя реклама. Във Фейсбук. Но във Фейсбук имаме страница. Да. Фейсбук просто ще ви намерят. Като напишат Check in the Blood Rain, ще видят. И излиза страницата с първата ни, с обложката на първия албум. После, може би, предполагам, ще видите снимки от Ето, това е обложката. Това е обложката на първия албум, The Wrong Side of Being Right. Кой ли е художника? Едно момиче, значи тази обложка я има и на кожата на касата на барабана, този големия барабан на нашия барабанист. Това е групата, ако мога да ги представя, нали няма да се смени много бързо снимката. В акция. Да, най-вляво е Димо Евтимов с яката 7-струнна китара, Шеката, виждате Шеката подскача, супер щастлив, Мишо, симпатичния басист, отзад Иван Петров крепи бандата, дясно това съм аз. Това е групата. Shaky and the Blood в настоящия си състав. Снимката е от преди няколко месеца от участие в един клуб, където често може да ни гледате. Това е моя снимка. Тук си див. Тук съм див, понеже с групата подгрявахме... И с руса коса. Да, руса коса. Предишният ти стайлинг. На кичури, да. Предишният ми стайлинг, това е на Българска армия, когато подгряхме Judas Priest и White Snake, съответно Saxon и всички банди в рамките на фестивала София Рокс миналата година. Това е един друг фестивал в Бургас, Спирита в Бургас, това отзад съм аз с русата коса, това отпред е Шеката. Също много яка верига се. Шеката е як, не само че прилича на Дейвид Ковардел, но и пее много яко. Песни на White Snake, на Dio. Ето ни тук с Шеката в един пловдивски клуб. Това е сегашния ми стайлинг. Излизаме изтрещяли, да, с виждаш очна линия, пирсинги, както си трябва. Нали? Свирим не само по големи фестивали, но свирим и по клубове. Това е една моя по-стара снимка от преди 2-3 години с малко по-дълга коса от сцената на един клуб. Също. Много добре се е получило. Благодаря ти. С любимата ми китара. Коя тя? Това е един Fender. Имам, който си купих преди години, един
Телекастър. Това сме аз и Шеки, пак в рамките на фестивала София Рок с 8 юли. Изтрещяла. Много изтрещяла, като подгряхме Judas и Snake. Изобщо беше една сбъдната мечта. Беше много. Какво ли е усещането? Невероятно. Да си подгряваща банда на такива величия? Нямаш си представа. Всичко минава като един миг, обаче... На този момент малко ще се спреме, ако искаш да... Добре, окей. Поговорим за кажеш? Миналата година. Добре. Какво е да си подгряваща банда на такива... Аз още не мога да повярвам колко бързо започнаха да се случват нещата. Тръпката е много яка, нали? Тръпката е невероятна, да. Както нямах група, в един момент започва да свира с едни от най-добрите в България и се качихме на една от най-големите сцени. Тръпката беше голяма, защото публиката ни хареса. Забелязал съм, че в повечето случаи публиката е дошла да гледа чуждата банда и така по-безразлична. Подгряващите са малко на сянка, като че ли. Да, винаги е така. Дори съм виждал концерти, на които няма да споменавам имена на групи, но излиза голяма група да свири, всепризната от българите, но българите, които са дошли да гледат голямата чуждестранна група, оплюват, освиркват българската група. Това нещо при нас тази година, миналата, нали, когато подгрявахме, го нямаше, защото публиката долу, в смисъл публиката хареса българската, нашата група. И да, и Шеката поддържаше прекрасен контакт с тези хора и усещането е невероятно. Мен е интересно как така се получи точно вашата банда да отиде като подгряваща. На фона на, нали, все пак доста добри български рок-банди. Харесали са ни и конкуренцията е голяма. Конкуренцията е голяма и се радваме, че ние станахме част. Шеката, аз нали, казах, той се е доказал вече като... разбира се. Да, той още преди години с други музиканти. 2005-та подгря Black Sabbath тогава и знам, че и това му беше на него сбъдната мечта. Казвал го и той по интервюта. Аз бях на въпросния концерт. Бях 11-ти клас или 10-ти, вече не помня, но Шеката много ме израдва тогава. Гледал го после по разни клубове тук. Ласп подгряха през 2009-та, още тогава не бях в бандата. На практика в тази група съм от 2010-та края. Ясно, да. А от миналата година този концерт, за който говориме, това ли за тебе е така се каже, най-голямата сцена, на която си стъпвал? Да, сцената е наистина голяма. Сцената беше наистина голяма, не само като размери, но и като форум, като това нещо, което изобщо... И като изживяване най-вече. Уникално. Изживяването е уникално. Една голяма сцена, излизаш, хващаш си китарата, виждаш срещу тебе, не мога да преценя колко хиляди бяха хората. Море. Нали? Да, имаше хора, които бяха дошли. Бях на този концерт, между другото, и много съм доволна, много ми хареса. Като изживяване. На мен ми хареса, вече като слязохме от сцената, поне аз успях да си отдъхна и като фен на тези групи, понеже аз съм голям фен на Judas Priest, на Whitesnake, разбира се, на Saxon също, на Mike and the Mechanics, които също бяха там, на Slade. Голям фен съм и просто не можах да повярвам, че съм част от цялото това събитие. Цялото шоу. Да. И така. Аз искам така да изсвириш нещо. Добре. Ще ти изсвиря едно мое авторско парче, тъй като аз освен, че свиря в групата Shaking the Blood Rain, където стилът е така твърд рок, метал, изобщо хората ще го чуят като, надявам се, като излязат още нови парчета или като дойдат в някой клуб да ни гледат. Или не забравяйте да следите творчеството на Да, следете в просто както казах, повтарям във Facebook, мога да кажа името на страницата също, Shaking the Blood Rain, просто изписвате след това, facebook.com, Shaking the Blood Rain, там излиза информация, даже днес написах сутрин. Ще има изненади. Ще има изненади, да, точно това написах. Точно това написах. Наистина ли това Точно това написах. Написах кога ще е следващата ни дата, съответно, на 26 май в един столичен клуб и че до тогава ще има още изненади, за които нямам право сега да говоря. Просто по-добре феновете да се държат в напрежение. Да, хората леко да следят. Да. И това го написах, хората могат да заповядат. Юни месец ще свирим по разни рок-фестове, мотосъбори, събори, по-правилно да се каже, и там също ще имат възможност да ни видят на открито. Си хапнем заедно кебабчета, да пием там сме, нали? Там сме, задължително. поне аз. Поне и аз. Да, така, ти ми поиска да изпея нещо. Да. Освен, държа да отбележа, освен рока, който свира в групата, аз пиша и малко по-такива леки
песнички, които понякога се случват на някое друго събитие, някой форум или благотворителен концерт да ме викнат. И аз излизам да ги... Така, да индивидуално. Индивидуално, да. Индивидуален изпълнител. Да, те са Това е много ценно. Да, че те композираш. Да, даже някои са с поп насоченост, понеже аз слушам всякаква музика. Бруно Марс, Джейсън Дерул, дори ме кефи супер много. Енрике Иглесиас, независимо, че те не свират и не пеят рок музика, те са добри изпълнители. Следя какво... Обширен кръгозор имаш. Много, да, много сравнително, така да се каже. Добре, тук може ли само да вмъкнем какво работиш извън музиката? Да, музиката не е мой начин за изкарване на прехрана, както казах. Работя като програмист, просто защото това е образованието ми. Значи аз на китара съм се учил да свиря сам, самоук съм, с приятели сме свирили, така и сме се учили, но моето образование е компютърна техника и технологии, средното. Висшето сега го завършвам в момента, то е комуникация и комуникационна техника и технологии, заради това работя като програмист. И работата като програмист ми позволява да имам достатъчно средства за да си купувам музикални инструменти, което на практика е моята страст. И съответно да влагам пари в имидж, защото имиджа също е много важна много част. Важен, неразделна част от това да си на сцената. Защото ти можеш да свириш безкрайно добре, но нямаш ли имидж, ще те забележат много малко хора. Визията е водещата. Визията е много важна. Цялото нещо. Да. И така. Затова има един конкурс, който завършва на визия. И така. Добре. Сега добре. Какво си подготвил за... Подготвил съм една моя авторска песен, която се казва "На върха на света" и нямаме знаят повече. Както сме озаглавили, разбира се, и предаването. Да. На върха на света. На върха на света. А какво ли е на върха на света? Може би... Сега ще разбереш от песента. Сега ще разберем. Има моменти, има някои неща, които са способни да те заведат на върха на света. В моят конкретен случай, лирическия герой в тази песен, любовта е силата, която го води на върха на света. И предлагам да изпеем тази песен. Добре, окей, заповядай. Моя авторска песен, която предполагам, понеже сега съм се съсредоточил изцяло върху групата Shaken the Blood. Един ден, като имам повече свободно време, ще запиша тези парчета и ще ги изпълнявам, предполагам, на сцена тези авторски парчета. И дори съм измислил име за албума си. Успех, дано Благодаря. това начинание се реализира. Дано, благодаря. Добре, на върха на света. И сега слушаме. Като птица в небето, като птица те търсех сам. Къде си ти? Само знам, че те има там моя ден и моята мисъл. Аз знам, че те има и знам, че мисълта за теб праща ме на върха на света. Праща ме на върха на света. Скачвах се, моята гоних, отношение борих сам. Изкачвах се, защото знам, че те има там, къде си ти. Някъде на върха на света сама, моя ден или моята мисъл. Аз знам, че те има и знам, че мисълта за теб праща ме на върха на света. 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 Мисълта за теб праща ме на върха на света. Праща ме на върха на света. Праща ме на върха на света. На върха на света. О, я!
Супер! Много яко Надявам парче. се да ви хареса. Така Много в готино. аранжимент за акустична китара. Правил съм един аранжимент за цяла група. На върха на света разбирам, че е любовта. На върха на света е любовта. Разбира се, може да има и други неща, които... Много така философски изведен текст и въобще О, благодаря ти. аранжимент. Благодаря ти. Наистина ми харесва. Мерси. Любовта, окей. Какво е за тебе любовта? О, ти ме заби вече с този въпрос. Любовта те прави окрилен. Това, колкото и тривиално да звучи. Когато си влюбен, има нещо, за което да мислиш. Има нещо, което да ти дава мотивация не само да твориш, а просто да живееш. Въпреки, че за твореца това да живееш живота ти е едно безкрайно творчество. За художника една картина са. Музиканта е едно музикално произведение и любовта те кара така да имаш мотивация да живееш просто. Да живееш, да твориш и да се развиваш. И всеки, който е влюбен, е един много щастлив човек. Възможно ли е постоянно да си влюбен? Предполагаме възможно. Добре, а как се справяш? Как се справяш, Денис, с всички фенки, които... И фенките да кажат по-добре как се справят. Защото, нали, когато си на сцената и имаш една така свита Маса. от маса, нали, от Има, да. фенки и... Има фенки още от тинейджърските години, така. Постоянно идваха. И дори на моето завършване в училище, преди абитуриентския ми бал, свирихме в една зала. Бяхме се събрали, т.е. на едно награждаване там на учениците, свирихме с моята тогавашна група. И дойдоха супер много момичета и после дори ми се караха някои хора. Защо си довел тези десетокласнички да викат там? И то говоря за момичета не от нашето училище, което съм завършила, от други гимназии. Имаше фенки да идват, да слушат, да се забавляват и там нататък те си знаят. Да. Да. Искам още нещо да поговорим, така за приятелството. Добре. Сигурно ти, освен че свириш с тази група, сте и приятели, не Да. само така. Не са ви такива взаимоотношенията, само като на Приятели колеги сме. музиканти. Да, приятели сме, това е много важно, между другото. Събираме се, пием бира заедно, веселим се, много е готино. Споделяте. Споделяме си много неща, въпреки че сме различни като хора и различни по възраст. Аз съм най-младия от групата. Но възрастта може би няма Да. никакво значение. Възрастта няма значение, да. Аз съм на 24 почти, те са над 30 години. Да, с доста богат опит, професионални, добри музиканти. Двама от тях имат и деца вече. И изобщо хората са така доста по-различни. Аз нямам дете, нямам съпруга. Си млад, да. Чухте ли, момичета? И така, различен е начинът ни на живот, главно заради това нещо вече, заради семейство, заради възрастта. Но въпреки разликата в това нещо и че сме живяли в така различен период от, те да кажем, са били тинейджери през 90-те години, тогава са имали един начин да се развиват. При мен е било по-лесно, защото имаше повече студия, имаше повече възможности за развитие, за да си направиш група. Живяли сме в различно време, сме били около 10 години разлика между годините, в които сме живяли и просто въпреки всичко това, ние сме си много добри приятели и си говорим както си говоря, примерно с моите връстници. И това ми харесва. Къде обичаш да излизаш с приятелите си? Когато се забавляват. Когато сме в София... На какви местенца? Ходя по рок-клубове. Макар, че веднага ще ви налазат феновете, като разберат къде ходите. Да, с групата ходим по рок-клубове. Там се веселим. Клубове, в които свирим. Е хубаво да видиш публиката, която е дошла да гледа друга група и ти също да си публика на проста група, която е дошла да свири. Иначе с мои приятели връстници, независимо дали свирят рок или се занимават с нещо друго, обикаляме всякакви заведения, обикаляме дискотеки, лято обикаляме супер много по басейни. Точно това ще я да те питам. Имаш ли някакви кътчета в България, които са ти любими? Имам много кътчета в България. Може би предпочиташ морето? Морето? Като планина. Планината също обичам. Значи, понеже ние тук до София си имаме прекрасна планина, което малко Витуша! малко хора осъзнават какво нещо имаме ние тук. Дано
Сега четох някъде, че самата екосистема Витоша е на път да си замине, ако се продължава с всичките там строителства, изсичане на гори и такива Да, чуват се някакви неприятни неща. Съм твърдо против това нещо, против всичките тези строителства и... Природозащитник си, нали? Природозащитник съм, да. Природозащитник съм. Така съм против насилието над животните, против изсичане на гори и такива неща с цел бързо и лесно забогатяване на някои лица. И да, просто да се върнем на темата за планината. Обичам събота и неделя, когато нямаме концерти, понеже ние почти всяка събота имаме концерт. Или почти всеки петък имаме концерт. И на другия ден в съботата, като се събудиш някъде към 3 след обед и си казваш, Боже, как се казвах аз, как ми беше едното име, че имах и второ собствено, как беше, нали, кой съм аз, къде съм и така нататък. Не ти е до планина. Обаче, когато нямаме участие или неделите, обичам да ходя горе на Витоша, обичам да се катеря на Черни връх, на Камен дел. Лятото обичам да ходя много на море. А вдъхновява ли те морето? Супер много ме вдъхновява. С една китара просто като седна на морето. Ходя и в хотела на една приятелка там в Несебър, понеже Несебър е любимото ми място на Балканския полуостров, където на колкото още места съм ходил, Несебър на мен си ми остава любимото място. Имам една стаичка там в този хотел с изглед към морето, Слънчев бряг се особено вижда. Стария град Стария град се вижда, Слънчев бряг се вижда, Свети влас, всичко се вижда. Това ми е любимо място от 5 годишен ходя в Несебър и Несебър си ми е едно любимо място, където ходя по 2-3 пъти в годината дори. И обичам големите градове също на България, които са по-различни от София. Ето, например, Пловдив е в пъти по-различен от София като attitude, като отношение на хората. Да, аз харесвам Пловдив. Пловдив имаме често там концерти, имаме голяма фенска маса. Искам също да ги поздравя и тези хора, които в Пловдив винаги идват на наши концерти. Поздрави на Филибето! Поздрави! Дам! Варна го обичам този град, Бургас. Просто някой път така ми се случва, събуждам се някоя събота и си казвам, къде ще ходя днес? Не ми се ходи в еди кое си заведение, не ми се ходи в еди кой си бар и се качвам на колата и отивам в Пловдив. Просто запалвам колата и отивам в Пловдив. Нали? Дано не гледат много катаджи, обаче като запаля за по-малко от един час трак, Пловдив, магистралата и така. Добре, освен любовта, както преди малко чухме от твоето изпълнение, любовта, морето, какво друго вдъхновява твореца Денис? Много неща, които просто се случват около мене. Най-често човешката доброта и човешкото отношение. Казвам го, не го казвам, защото е тривиално, защото наистина е така. Просто като видя някой, който се отнася хуманно, така човечно към някаква група хора или към някой друг човек, просто ми става едно такова готино. Просто ето това нещо, такива човешки отношения. Виждаш ли от тази доброта? Виждаме. В хората? Виждаме в Има хората. Има я в хората. Да. То всъщност каквото търсиш и искаш да видиш, ти го виждаш. Да. Ако човек се стреми да види злото, ще го види със сигурност. Ще го види, че ще го и създава и... Но това е много хубаво, че си толкова така, позитивно настроен. Да. Точно това има огромно влияние, според мен, върху цялостния облик на артиста. Да. Има артисти, които просто се зоват артисти, но показват, както се казва сега в тинейджърските среди, показват един хейт, една омраза към всичко, което става. Няма лошо, това може би част от техния вид, но според мен един творец не трябва да дискриминира, не трябва расово или по националистичен принцип да дискриминира толкова много хората. Просто за мен няма значение един човек каква музика слуша, каква група свири или от коя страна идва. Важното е каква полза има той за обществото. И в зависимост от това каква полза има той за обществото, по това го... Доколко допринася и доколко дава на останалите и какво всъщност дава. Понеже има хора, които са от друг происход. Малцинствен, обаче да кажем са лекари, малко такива има. Лекари по разни села помагат, нали? И да ходят някакви хора с така бръснати глави да ги бият. Някакси не върви. Да. Това е един от... Доколкото разбирам, за тебе стиловете музика не са чак толкова важни, колкото самото съдържание. Да, така е. Слушам всякакви неща, които, както казах, излизат в момента на световния и българския музикален пазар, разбира се. Следя всичко и се стремя да съм винаги актуален. Общувам с супер много тинейджери, то и аз не съм чак толкова възрастен.
Но общувам с супер много хора, които са на по 15, на по 16 години. И виждам какво харесват те, от какво се интересуват. В някои случаи виждам, че дори по някакъв начин аз съм малко по-актуален от тях, понеже те следят някакви други неща, които им се изсипват, да кажем, по радиото, които, да кажем, преди 2-3 месеца са били актуални на Запад и в Щатите. Ако искаш да си актуален, просто трябва да гледаш какво става в Западна Европа, в Щатите и да следиш всичко това. Има много групи изпълнители, независимо рок, поп, блуз, джаз. Искам да те питам ти, когато чуеш първично дадена музика, какво първо слушаш? Саунда или самото съдържание, т.е. посланието на текст? Зависи в много случаи, зависи от самия стил музика. Принципно, ако е нещо сладникаво или захарно такова парче, при нас много обичам да шофирам. Това ми е една голяма страст. Ти видя просто, освен китарите. Фен си на високите скорости. Фен съм на високите скорости, да. Обичам спортните коли, имам една. Я също. Просто обичам така да се пускам по разни места, да шофирам бързо, да спусна кабриото, както се казва. И защо много е готино. Но обичам, когато шофирам, да се отпускам, тогава слушам някаква по-сладникава MTV стайл музика, която просто посланието и не е чак толкова значимо, защото тя е правена за по-широк кръг хора, които е така да минава покрай тях. Готино е за фон. Когато саунда на това парче звучи яко, когато е модерно и актуално, следя това. Когато обаче си изтегля, да кажем, няма да казвам изтегля, понеже аз си купувам много музика, но преди да си купя някой диск, издърпам по някое парче. iTunes, тук-там винаги дърпам по нещо, да чуя. Следя и самото послание на самия текст и как това нещо се връзва с всичко останало, с музиката, с динамиката на изпълнението на вокалиста, с цялостната продукция и така. Следя ги тези неща. Бих искал в бъдеще да се занимавам и с продуцентска дейност. Тук в България също би било добре да го правя това нещо. И затова тук продуцентската дейност е така не добре развита. Развита е в една друга насока, за която се плаща. Коя. Да, за която се плаща, но предполагам, че след като за сега има предлагане само на това нещо, което е в момента, нали, но няма чак такова голямо предлагане на други по-различни стилове, в един момент ще има търсене за тези по-различни стилове и точно ние ще сме тези, които ще се включим в това да го осигурим, такъв качествен продукт на хората. А при теб иначе как се получава като музикант? Кое е по-важно? Звучането на музиката или текст? Поглеждам от гледната... Или може би е съвкупност? Съвкупност е, защото поглеждам от гледната ми точка както на музикант, така и на бъдещ продуцент. Защото на практика аз сега, ако свиря някакви парчета и ако ги записвам в студиото, си ги продуцирам сам. Така че е хубаво да поглеждам и като продуцент. Така че следя в момента актуалните стандарти в момента в чужбина, които идват от Запад и се стремя в парчетата, които пиша и които евентуално близките месеци мога да запиша и да продуцирам, се стремя парчетата да звучат така. Но разбира се и текстът е важен, зависи вече към кого е насочено това нещо. Този текст, например, за На върха на света, го писах за едно момиче, няма да крия, че го писах в 11-ти клас, това парче още. И си мислех, че това парче ще го слуша само тя и още 5-6 човека наши приятели, които знаеха за нашата любов. Как се получи? Първо текста ли написа и след това музиката? Всъщност свирах акорди. Те са няколко акорда, свирах просто акордите. Ти дойде текста, така. Исках да запиша някакво соло. Тогава много харесвах, както и сега. Харесвах Стив Vai и Сатриани. И просто исках да упражнявам някакви легато неща, каквито те правят в повечето. А беше ли на концерта на Сатриани? На концерт на Сатриани не съм бил 2002, но на Стив Vai бях 2005. Просто не бях в София 2002 тогава. Но 2005 бях на Стив Vai, беше много, много, много як концерт. Той така... Няма да крия, че той си ми харесва повече, независимо в какъв състав свири, дали си свири сам или там, когато е бил с Whitesnake 89-та, просто уникални неща. Той е уникален човек от друго измерение. Стив Vai за мен, любим китарист също. Много любим. И на мене. Да. Затова парче На върха на света просто исках да пресъкам някакви легато неща. И в един момент се получи едно соло. И се получи кратко соло. И реших, че може би е хубаво останалата част от песента да запълня с текст, да има куплети и припев. И то си дойде от само себе си. Всичко идва така от само себе си. Аз не случайно те питам за текста и музиката, защото искам малко така да разкриеш тези тайни. Добре. Пред феновете, кое е
първичното при тебе? Това не са чак толкова тайни. Мен ме разпитват Не много... всеки говори за тези неща. Добре. Как точно твори това са едни... Добре, аз ще си призная тогава. Дори с нощи ме пита един фен във Фейсбук. Аз добавям всичките си фенове във Фейсбук. Така, добави ме и ме пита как си пишеш солата. Аз как мога да напиша китарно соло? Ами, всъщност истината е, че когато трябва да напиша китарно соло, имам ритъма отдолу. Ми идва в главата нещо и аз го изсвирвам. В един момент записвам го и го слушам и казвам, това нещо може да се доразвие. Последния път, като писах такова китарно соло, давно преди около 2 седмици беше. Тогава седнах в 9 вечерта, прибрах се рано у нас, реших да не се мотая повече по клубовете. 9 часа се прибрах у нас вечерта и някъде почвах, записах за 10 минути едно нещо, доразвих го и в 5:30 сутринта вече солото беше завършено и беше тотално различно от това, което беше първоначалната идея, но ми костваше една цяла нощ. Нали? 8 часа, един работен ден, една работна нощ, за да го напиша това нещо. Текстовете също пиша нещо, изглаждам го в последствие и така. Пиша и веселяшки текстове, не само такива. Денис, искам още едно парче да изсвириш. Добре. Може и да е кавър. Ами, окей. Добре. Само трябва да кажеш на кой. Ще кажа на кой е. Това е на един изпълнител, който е така на моя възраст. Казва се Джеси Маккартни. Няма нищо общо роднинско с Пол Маккартни, с сър Пол Маккартни. Джеси Маккартни е един пич, който в Щатите е много известен, в Западна Европа също е много известен. Проби още като тинейджър. Аз като бях на 15 и свирех рок по разни групи. Супер много му се кефех. Той беше в една тинейджърска група също. После почна солово да пее. И се оказа, че има хора в България, които го знаят. Но малко неща не го и достигат до тук. И тъй като това е младежко предаване, младежко студио... Ще се позаровиме малко в... Да, реших да изпея една такава песен, която е младежка. Как едно момче се обръща към едно момиче. Добре, само да си взема аз китарата. Ето, това ми е любимата акустична. Готови? Любимата ти акустична китара? Любимата ми акустична китара, да, имам още няколко. Сега ще ти кажа колко са, не мога да ги изброя. Още 4. Да. И... Много е добра. Благодаря. Ти я пробва преди малко, между другото, извън студиото. Това е страхотна китара, много ми харесва и на мене. И на вид, и въобще на звук. Да, много хора ползват. Докарали са го дизайнерите, определено? Определено, така доста известни музиканти свирят с такава китара. Добре. Anyone to hold, I don't want my life to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're the one I wanna hold. You're the one I wanna kiss. I don't want my life to go to waste. I want you and your beautiful soul. I know that you are something special. To you I'll be always faithful. I know that you are what I wanted. I hope you see the heart in me. I don't want a pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my life to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're the one I wanna hold. You're the one I wanna kiss. I don't want my life to go to waste. I want you and your beautiful soul. I know that you are something special. To you I'll be always faithful. I know that you are what I wanted, and then I hope you see the sound in me. I don't want a pretty face. I don't want just anyone to hold. I don't want my life to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're the one I wanna hold. You're the one I wanna kiss. I don't want my life to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're beautiful soul, yeah. You're beautiful soul, beautiful soul. Am I crazy for loving you? Baby, do you think you want me to? Am I crazy for loving you? Baby, do you think you want me to? Am I crazy for loving you? Baby, do you think you want me to? Am I crazy? Am I crazy? I don't want just anyone to hold. I don't want my love to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're the one I wanna hold. You're the one I wanna kiss. I don't want my love to go to waste.
страхотен Така. музикант си. О, много ти благодаря. Ти също, между другото, който не е слушал Жана как свири и как пее. Благодаря ти за тази реклама. Сме свирили, сме пели с тебе заедно, между другото, О, преди време. разбира Още се. помня едни За моменти мен е от голям 2008. кеф. И за мен също. Много ти благодаря, Денис, за това участие и искам да ти кажа, че си добре дошъл. Винаги. Отново, надявам се пак да направим нещо заедно. Благодаря за поканата. И така, като за последно, искам някакъв поздрав да отправиш към феновете на бандата, която свириш и въобще твоите. На всички фенове искам да им кажа, никога да не се отказват от това, което са решили да правят, колкото и трудно да се вижда. Важното е да имат близки приятели около себе си, които да ги подкрепят, и важното е да са здрави. Затова аз пожелавам здраве на всички и така да се виждаме през месеците, годините и така. Бъдете здрави и не се отказвайте от нищо. Чао! Бъдете здрави, приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен и с Денис. Довиждане и до нови срещи. Чао! Чао! Рок н рол! Yes.